С нетърпение мълчуганите пишат желанията за Коледа в специални писма, които се изпращат в Лапландия. Тази година децата си пожелават и малко странни неща, като дрон или полицейски костюм, разкри един от помощниците на белобрадия старец. Тая година има някаква тенденция да си пожелават дрон с камера. И другото най-често е полицейски костюм. Това са. Иначе много често има само здраве, щастие за семейството и така нататък. Елфите и джуджетата на дядо Коледа помагат на децата да напишат какво искат да получат, но много често мълчуганите пристигат с готово писмо. По някой път са си написали писъмцата предварително и си ги пускат в пощата, аз им помагам, казвам им къде. И някой път обаче не са и сядат тук при мене на столчето, давам им лище, моливчета там да си рисуват ако искат. И си пишат писмата и после отиваме отвънка и ги пускаме. И после, понеже дядо Коледа е много зает, аз му ги предавам, обработваме нещата и после получават отговорчета. Има още малко дни, в които децата могат да пращат писмата си до дядо Коледа. На най-светлия празник те ще получат отговор, ако са били послушни през годината и подарък от белобрадия старец.